Над 600 шофьори ще се включат в международния протест в Брюксел срещу новите правила, които предлага пакета мобилност. В мащабния митинг ще участват още водачи от Полша, Унгария, Румъния и Литва, съобщи пред труд евродепутатът от ГЕРБ НП Андрей Новаков. Транспортните компании се обявяват против предлаганите промени, които ги задължават на всеки 4 седмици шофьорите да се прибират в страните, където са регистрирани фирмите им. От Съюза на международните превозвачи вече обявиха, че общо 360 водачи от България ще летят с два чартерни полета от София, а останалите българи ще се присъединят на място в деня за протест 10 януари. Тогава да евродепутатите от Транспортната комисия трябва да гласуват новите правила по пакета мобилност. Очаквано мястото за протест е на площад Люксембург, точно срещу централния вход на сградата на Европарламента. Точно там от дни обаче се събират на протести и част от жълтите жилетки на Франция. Съдия Антон Урумов отказа да пусне на свобода 21-годишния Вълчо Арабаджиев, който е син на хотелиерите Ветко и Маринела Арабаджиеви. Аргументите за решението са два. Според съда, от доказателствата по делото може да се направи обосновано предположение, че младежът е участвал в пране на пари. Няма опасност той да се укрие, но има риск да извърши ново престъпление. Няма да влизам в дълги полемики. След първоначалния 72-часов арест бях на свобода 9 или 10 дни, но и презум не ми е минало да се укривам, каза минута преди решението на съдията Вълчо Арабаджиев. Предния път се явих сам в апелативния съд, който отмени гаранциите от 20 000 лева и полицаите ми сложиха белезници, добави той. По-рано адвокатът му Илиян Василев поиска арестът да бъде отменен и на Арабаджиев син да не бъде налагана никаква мярка за неотклонение, тъй като по делото няма нито едно годно доказателство за престъпен характер на парите, иззети по делото. Става дума за 2,7 милиона евро, открити в три банкови касети на името на Вълчо. Министърът на туризма Николина Ангелкова се срещна с мениджърите на един от водещите туроператори в Китай – High Seas International. Компанията е член на Европейската туристическа комисия и развива дейност в Азия, Европа и Северна Америка. Китай е изключително важен целеви пазар за България. Ръстът на туристите от тази страна през последните години е значителен, но възможностите са многократно по-големи, е казала министър Ангелкова. По време на срещата е подписано споразумение за сътрудничество в туризма, чиято цел е да популяризира в Китай разнообразните типове туризъм и възможности, които България предлага през цялата година. За година компанията High Seas International е изпратила близо 1 милион и 500 000 туристи в Европа, е информирал президента Йи Лонг Дума. По думите му, България има огромен потенциал да бъде все по-предпочитана дестинация от китайските туристи, тъй като страната ни има огромно културно-историческо наследство. Актьорът Иван Ласкин, който почина на 48 години, ще бъде погребан на алеята на творците във вторник на централните софийски гробища. Поклонението пред тленните останки на Ласкин ще се състои в храма Свети Седмочисленици от 12 часа и 30 минути, съобщиха от Съюза на артистите в България. Ласкин почина в нощта срещу Богоявление, след като дни наред за живота му се бореха медиците в ВМА. Иван Ласкин е актьор, който умееше да провокира крайни чувства, именно защото, както самия казваше, няма ключ на устата. Остър език и чувствител на душа, влюбен до последно в жена си Александра Сърчаджиева, през последните години Иван Ласкин, който не доживя имения си ден, казваше: «На България и трябва революция».